Специализирана полицейска операция по безопасност на пътното движение се провежда в област Плевен днес. Началото бе дадено на участък от първокласния път Бяла Ботевград при разклона за град Славяново. В областта са разположени временни контролно-пропускателни пунктове, където шофьорите се спират и отклоняват за проверки. В контролната дейност участват екипи на областната дирекция на МВР, както и служители на териториалните структури на Държавна агенция безопасност на движението по пътищата, Агенция пътна инфраструктура, Изпълнителна агенция автомобилна администрация, Митниците и Национална агенция за приходите. Извършва се проверка, засилени проверки на водачите за употреба на алкохол, при съмнение за наркотични вещества, технически изправност на автомобилите, използване на предпазни колани и системи за обезопасяване от деца и изобщо всичко свързано с безопасността на движението. За първите 6 месеца на годината в област Плевен са станали 667 пътно-транспортни произшествия, от които 114 са тежки, с 12 загинали и 150 ранени. Най-честата причина за катастрофите е несъобразената скорост и неправилните маневри. Специализираната операция ще продължи през целия ден.